Здравейте, приятели! Аз съм Жан, а вие сте с моят YouTube канал. В днешното видео съм решил да ви препоръчам един от моите любими филми с участието на Жан-Клод Ван Дам. Така че нека не ви задържам, а направо да започваме. Пожелавам ви приятно гледане! Универсален войник е научно-фантастичен екшен филм от 1992 година, в който Жан-Клод Ван Дан изпълнява главната роля. Филмът разказва историята на съвременен войник на име Люк Деверо, изпълняван от Жан-Клод Ван Дан, който става част от секретен военен проект, наречен Универсален войник. В проекта войниците се подлагат на експериментална процедура, която ги превръща в надчовешки същества с увеличена сила, бързина и издръжливост. Люк Деверо е първият успешен опит на проекта и получава способности, които го правят непобедим на бойното поле. Въпреки това, нещо се обърква в програмата на Люк и той започва да се противопоставя на контролираното му поведение. Той се измъква от контрола на военните и бяга, за да се опита да възстанови своята идентичност и да разкрие истината зад проекта «Универсален войник». През бягството си Люк среща жена на име Вероника, изпълнявана от Мия Сара, която му помага и става съюзник в неговото търсене на истината. Заедно те се изправят срещу военния елит, които искат да ги унищожат и да запазят проекта в пълна тайна. Универсален войник е филм, който разглежда теми като манипулацията и личната свобода. Филмът е изпълнен с екшън сцени, битки и незабравими моменти на напрежение. И така, скъпи приятели, научихте малка част от сюжетът на филмът Универсален войник. Това е един наистина интересен и готин филм, който аз горещо ви го препоръчвам. Той има продължение от още две части, така че ако искате да направя видео за другите две части от тази поредица, пишете ми долу в коментарите. Надявам се, че днешното видео ви е харесало и ако е така, един палец винаги ще е от полза. Ако все още не сте абонат, просто поправете тази грешка и се абонирайте за каналът ми и ударете по една камбанка, като по този начин ще получавате известия всеки път, когато качвам нови видеа. А това ще е всяка седмица. Гарантирам ви. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Ще се видим отново в следващото ми видео. До скоро!